Хора, аз съм Дел Килъра и в днешното видео ще играем Brawl Stars. Нека да започваме. Това видео ще е малко кратичко, но е вечер. Ще играем с... Нека да започваме. За малко ще спра видеото. Така, хора, започваме. Legendary Pro. Така. Ще ми да в коментарите дали искате втора част на Грани. Сега сме... Не знам, се убих. Така. Нека да започваме пак да ги пия. Така, ой, приятеля. Не е много, защото малко ме къртат. А мой бия беше те с паджама. За малко ще ме спа. Мой приятел, давай го убивам. Приятел. И сега ще играем с Кроу. Нека да започваме. Така. Утре имаме апдейт на Brawl Stars, така че утре ще снимам видео на новия сезон на Brawl Stars. Пишете ми все пак долу в коментарите дали харесвате Brawl Stars. Оп. Приятели, махайте се, да ви няма. Искам да те няма, приятел, махай се. Нави. Убиха. Сега ще играем с... Както виждате, след сезона свършва след 14 часа. Еми да, и влиза някакъв нов сезон. Сега ще играем на именно на Gemcraft с Dynamite. Така. Така. Като гледам, май няма да пусна. Искам пак. Абонирайте се за канала, лайкайте видеята и пишете долу в коментарите дали искате утре да играе на Brawl Stars. Аз специално ще играя, защото има нов сезон все пак. Така. Чува, заповядайте малко ударен. Сега прескачаме. Не мога да прескоча. Прескочи. Айде. Скърти ни. Приятел, аз искам да се... Не мога. За сега ги биеме.
приятелю, махни се. Махни се. Добре, добре. Така. Чакайте малко. Ще ми ще свършила батерията. Ще има нов пас. Така. Приятелю, ела тук. Така. Не, махни се. Ура! Махни се. Така. Нави малко шамари. Ако хора наши оцелее, ще е добре. Хора, не е добре. Или пак е. Така, ние сме за 20 жена. Стай го на цивка. Биби, крий се. Иби. Така. Аз съм 7 кил. И е време за първия стардроп в това видео да отворим. Ако не сте гледали това кратко видео, където отварях един шорт, може да се каже, където отварях Legendary Stardrop и да видите какво ми се падна. Голяма простотия. Ето, почти хайпер чарч. Набух хайпер чарч и просто е ужасно. Сега ще играем с Биби. По-скоро с... Мое се казва това. Мое. Точно на този мап не се падна. Бати смотания мап. Спрятал. Добре. Приятели, искам да умреш. Мъртви сте. Телепортнат се. Махни се. Поне, че джемовете са при мен. Сега ги взема. Телепортнат. Махни се. Моля, бягайте. Защо може да се напута? Добре, измъкнах се. На цивка съм с 9 джема съм.
Сега ги ръшкам. Това не е честно. Това не е честно са. С 9 кила съм. Еми хора, мисля това да е видеото за днеска. Така че от мен е чао. Абонирайте се за канала и лайкайте видеята. Чао.